Никой няма да забравя, аз бях малък. Трябва да съм бил на 16 или на 17 години. И беше късно вечерта, със сигурност беше след 10 часа. Ето тук има билярд. Ето тук. Има билярд, джаги и такива работи. И бяхме играли билярд и тръгнахме да се прибираме. И като стигнахме пред фантастикото на Мадрид, ето това фантастико тук, видях, че един човек, възрастен мъж, може би към 30-35 годишен, вади един таксиджия от таксито. И го вади, вади го от таксито и почва да го бие. И тогава отидох, фанах го тоя, съборих го на земята, изрита го в корема, докато беше на земята, и той избяга. Ето, в тази ситуация смятам, че постъпих напълно правилно, защото той просто биеше таксиджията. Сега аз наистина нямам контекст дали то таксиджия е бял жена му, дали го е преебал с километрите или нещо такова, но за мен е неоправдано в каквато и да е ситуация да вадиш таксиджия от колата и да почваш да го биеш. Плюс това таксиджията беше някакъв възрастен мъж, беше може би 55-60 годишен. Сега представете ли си ме мене сега да тръгна да бия някакъв дядо? Не е правилно това нещо, не е правилно. Саморазправата много рядко е основана, но в крайна сметка каквото търсиш, това намираш. И го изритах в ребрата в корема с бомбетата на Мартенсите и той стана и избяга. И тогава си тръгнахме с моят приятел. Тръгнахме си веднага и се прибрахме. Даже влязахме ето тук по Мърфи ли се казваше тази уличка? Точно така, Мърфи. Влязахме и към вкъщи. От 15 годишен с Мартенси. Да, чат, аз от... Общо взето, откакто нося моя номер обувки, нося Док Мартенс. Никога не е грях да понариташ таксиджия. Това искам да го обясниш на момчетата, дето лежат в затвора за това, че убиха таксиджията в разсадника преди няколко месеца. Колекционираш ли Мартенси и скъпи ли са? Имам 5 чифта Док Мартенс. По принцип са скъпи, но не са най-скъпите обувки на света. Но са много здрави и са вечни. Така че съм фен.